Малко по-нагоре да трябва. Много е страшно. Взе. Нали да? Страх ме, не мога да снимам. Ти снимай. Чудо. Супер. Дай ти как да видим. Не те е страх, нали? Да, виждам го. Доста малък. Ако искате да избегнем. Много доста малък. Пая? Рънга са мърда чур. Да. Така, ние сме Алекс и Велизар. Снимаме един паяк, ама той не се вижда, защото е много малък. Сме вкъщи. Виждате ли доста? Ай да, отстрани. Ракли? А? Пак още не съм мърдал, знам. О, готов. Мисля, че тръгна. Това малкия паяк. Къде е малкия паяк? Малкият тръгна към паркета. Първите. Ой, опасно. Кой е там? Той не видим. Да, това е огромен паяк. Вижте огромния паяк. Той не може да го види, защото е много накрая. Затова. Това е нашия екип с големия паяк.